Това е Кольо Михайлов. На 25 години, от 7 години е напуснал дома Никола Вапцаров в град Роман. От тогава до днес Кольо се бори и не спира да мечтае. Сега заедно с още 2 момчета и 2 момичета живее в дом възможност, където има ред, дисциплина, но и свобода. Да работиш над себе си, за да постигнеш повече. В живота ми е поднесе много сурови неща, които ако не ги изпиташ, няма да говориш като цяло за тях. Аз наистина съм ги изпитал и знам какво нещо е да си легнеш гладен, примерно, че го да е по-силно ток. Имало моменти, дето не съм имал какво да ям и къде да живея и къде да спа и работата съм се стресил, но благодарение на тези фондации, които в момента ни подкрепят и ни насърчават, сме добре. Смяташ ли, че децата в домовете не са достатъчно подготвени за реалния живот и учителите не правят нужното, за да ви кажат с какво ще се сблъскате в реалния живот? Да, смятам го това, защото наистина децата не са подготвени, защото те не са живели в такава среда. Те са свикнали там, нали, в дома да има кой се грижи за тях и в един даден момент, както всичко ти е окей, излезеш на улицата и се сблъскаш с друг свят направо и ти е много по-трудно и ти не си подготвен, никой ти не е казвал, че примерно живота е труден, ти трябва сам да се оправяш. За всеки един човек е трудно да намери пътя си, не само за децата в домовете. Твоя път сега на къде е? Моя път за сега е напред и нагоре, благодарение на фондацията и на хората, които ме подкрепят. Имам цели и трябва да ги постигна, като една от целите ми е да завърша висшето си образование. Къде учиш сега? Спортната академия Васил Левски. Какво учиш? Сега учителски профил съм записал първи курс. След като го завършиш, как си представяш работата си, живота си? Малко по-подреден и малко по-устроен. Какво точно си представяш, че ще работиш? Станеш учител? Учител, да. В смисъл, щом сме го записали, учителската професия е готина като цяло, и самата държава се нуждае от млади таланти като учители и така нататък. И ще го работя като цяло. Склонен ли си да отидеш да преподаваш в дом? Разбира се. Даже много повече мисля, че ще мога да се справя, колкото в едно училище. Сега все пак живял съм в дом и знам къде са грешките на този дом и знам къде са минусите като цяло и плюсовете. Грешките са там, защото примерно никой не го интересува от твоя талант, който мога да го развиеш и да станеш един ден известен и може би популярен. Те не търсят те малките детайли в тези сираци, така да го наречем, и младежи. Не търсят техните таланти и остават да се правиш какво си искаш. Аз тренирах бокс по едно време, обаче се отказах, защото имам някаква агресия такава. Аз не искам да имам агресия, нали? И в футбол искам да играя в футбол, защото там има, нали, това е колективна игра, нали? Спортът те учи на всичко, на култура, на възпитание, в работа в екип, примерно, и така. Завършил ли си средното си образование? Не, още не. Учиш в момента? Да, уча, обаче. Смяташ ли висше образование да запишеш? Средно. Мисля, обаче сега не съм мисля за висше, мисля съм за средно само. И след като завършиш средно образование, как си представяш живота си? Какво ще работиш? С какво ще се занимаваш? Не съм мисля точно с какво ще работя, обаче, нали, ще продължа да уча и след това ще опитам някаква работа да си намеря. Учиш средно образование. Как си представяш, че след като получиш средно образование, ще ти се развие живота? По-добре. Ама аз мисля и да запиша някъде. Висше образование? Да. Какво? Или в медицинската академия, или някъде другаде. Ще пробвам къде ме приемат там. И след това си представяш, че ще станеш лекар? Да, по-добре ще е. Така ще имаш самочувствие. Подадената на време ръка решава проблеми и променя съдби. Екипът на Фондация за промяна и социално включване знае това. Хората от организацията са истинско семейство за момчетата и момичетата, на които помагат. Когато започнем дом възможност някъде в страната, първото, което правим, се стараем да потърсим местата, които са концентрирани младежи. Домовете за отглеждане, социални институции, социални служби, въобще там, където знаем, че се полага да се грижи за младежите преди да станат пълнолетни. Нашите условия са доста прости, но доста важни в същото време. Когато един младеж реши, че иска да кандидатства при нас, просто трябва
да покаже, че е мотивиран. Мотивиран за това да се включи в нашата програма. Наричаме го програма, понеже не е просто място, където младежите живеят, оцеляват по някакъв начин, а по-скоро е място, където те могат да се доразвият. Ако някой не си е завърши образованието, го завърши, ако иска да учи по-нататък да учи, ако иска да работи, съответно да е спокоен, че може да се намери работа, но трябва той да има желание за това. И съответно след интервюто, след като така установим, че младежа наистина има желание и съответно няма нещо друго, което да го спира, спокойно може да влезе в нашата програма. Дом възможност програмата е направена 2 години, като това е доста условно, понеже ние вярваме, че всеки младеж, всеки човек се развива различно. Някой може да успее след 3 месеца да си намери работа, квартира, да е самостоятелен и няма нужда повече да стои в някакъв вид грижа. На други им трябват 1-2 години. Програмата 2 години, но понякога сме си позволявали да бъде и повече време, понеже виждаме, че младежа или девойката има нужда от още малко време. Нямаме точно строга, стриктна рамка, но като цяло вярваме, че в рамките на 2 години опита, който имаме, че 2 години са така добро време, в което младежа може да си стъпи на краката и да е спокоен, че ще излезе без да има големи сътресения в живота му. Най-трудното е това, че някои от тях още не са си довършили образованието. Да, до 20 години те би трябвало в дома да са завършили, да са си взели матурите, но